От тук наляво пия секси рок-н-рол. Добре, още по-силно. Пия секси рок-н-рол. Добре сте, да чуем от ясно. Пия секси рок-н-рол. Рок-н-рол! Още веднъж. Пия секси рок-н-рол. Да ги засрамим. Отляво. Пия секси рок-н-рол. И всички заедно. Хей! Хей, хей! Хо-хо! Пия секси рок-н-рол. Благодаря ви, върха сте! Това беше всичко от нас! Предстои среща с единствената, неповторима, истинското бодливо цвете на пънка Милена, на която съм искрен фен! Благодаря ви, дами и господа! Трябва да се виждаме по-често и по-напоително!